изпрати да пранкна тая по математика, след като ми написа забележка. Обаче сега трябва да сме много тихи, за да не ни види дъртия ковчег, за това ще нахуя през джамовете. Абе хора, тая хептене изперкала. Има цяла стая за тероризиране. Вижте, даже от гранушка взима примери. Ма тя верно ма зърна. Ана, откъде го удари то спримат? Не трябваше ли да си с почупени крака вече на тая възраст? Има дъскалица? Няма дъскалица! Има дъскалица, много бърза при това, найко! Вижте глигана грозен розов. Та е мала барабани, айде да посвирим. Охо, айде по същество. Сега с какво да я пранкна? Еми чудесно, ще изкъртя телевизора от 90-те, за да не може да се гледа турските сапунки. Айде, казвай чао на Айше. Еми експлозията беше очаквана, както и да е. Сега да изчезнем преди тая да е видяла какво съм сътворил. Телевизията ми с найлон! Аз не ползвам телевизия! Умри в пликче!